Здравейте, фенове на програмирането! Елате в Хисаря на първия летен лагер по програмиране и технологии. Softuni Camp от 14 до 21 август. Писане на код, практика, въобще яко нещо. За пръв път в историята правим летен лагер по програмиране и за начинаещи, и за напреднали. Ако дойдете начинаещи, ще учите основи на програмирането, почвайки от абсолютната нула. Ако дойдете напреднали, всеки ден ще имате workshop по различна технология. Ще има жичкаджийство за появане, ще има база данни, web разработка, работа с JavaScript, работа с Linux, game development и ще пишете код на живо всеки ден. Но не само това, яко забавления, спорт, футбол, волейбол, турнир по Counter-Strike, занимание около басейна. Ще има, разбира се, плаж, защото е лято, защото е август и защото в Хисаря има минерална вода и минерални басейни. Запишете се за Softuni Camp сега!